Ей! Усміхнися, малко, бе. Але усміхнися, малко, бе. Боц. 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 Ja? Боц. И този заек много е вкусен. Много е вкусен този заек. Нали, мамо? Да. Да, кажи. Ау, какъв вкусен заек сте ми купили. Къде са листата? Ей! Ау! Ау! Агу! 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 Говори ми малко, де. Айде, де. Айде, говори. Говори малко, де.